Кои са основните изследвания, през които минават двойките с репродуктивни проблеми? Аз съм доктор Георги Вакрилов, акушер-гинеколог в инвитро център Димитров. Първото нещо, което трябва да кажем е, че всяка една двойка с репродуктивни проблеми е индивидуален случай и трябва да бъде преценена също така абсолютно индивидуално. Тези изследвания могат да бъдат разделени в два етапа. Първият етап е да се разбере точно какъв е репродуктивният проблем и вторият етап, ако се прецени, че трябва да се мине към инвитро оплождане, да се направят изследванията необходими за самата процедура. При вторият етап от изследванията се правят изследвания и на жената, и на мъжа. При жената се изследват проходимостта на тръбите, яйчниковия резерв, хормоналния статус, а при мъжа се изследва спермалните показатели. И на базата на тези резултати се преценява каква точно методика ще бъде използвана по-нататък. Ако желаете да се запознаете с по-големи подробности за всичките тези изследвания и какво ще бъде необходимо специално за вас, последвайте ни.